Който ги връчите, сега рейдваме също да ги... Кой е това, бе? Какви ги връчите? Айде, бе. Ама, че това споделя, бе. А, такова споделя, сколько споделя, бе. И да взехме бе фул работи, гледайте. Едно да кажеш. Просто трябва чува погашници. Как се търлъците? Аре, не ми се прави на момент, ми гърми тук чупа кофе. Споделете ало. Абе, то пъска споделя, да не си спомнил в това, с чатата мутно. Аре, гърми, бе, идиот. В шопа продават ли с палки? Дай за палка, дай за палка. Колко ги вреци, моля. Бягай, бе, идиот, искам аз да се ема работите, бе. Е, мангал, Русне, бързо те. Идвам. Аре, бе, идиот. Фу, работи. Гледайте, познай, гледай. Идвам! 54 готор. Майко, 15 удар глави. Къде се портнах пък и аз? Дай. Колко сетове! Фулки! Аре, сподели, бе, Георги. Абе, се снимам в момента, бе, идиот. Знам си, че е тук, бабе. Едно мерси не чух. Аз клаймнах отвънка, така че ще е моя заслугата. Сашко, ти само каските взимаш, Дай каските да те пие. Ще дам аз. Да. Кажете му, да, то с каските. Аре, гледай колко работи взех. Бе, то сам взима повече работи ми от вас двамата, бе. Не пива. Това пак почина да се обаждате. Абе, аз ще ще да почна. каолика, не стига, че е в екшен. Аз ще почна да говоря по-често. Не стига, че фейк ще направим почнак и той се обажда. Я ти почвай да ги реперваш и без това си с такъв ранг още 3 дена. Почвай да реперваш. Няма Той ранка му свърши. Сашо, аре, скопай тук на дупка, му влеза, бе, идиот. Аз не знам споня в екшена, Аре, Гошо. пак. Той ранка му свърши. Гошо, и ранка му свърши. Тура погашник. Чули, Аре, Гошо? гърми, бе. Бе, чакай малко. Ранка му свършва. Добре, разбрах, бе, Росе. Споня в екшена. Я бързо дай кирките, че аз съм с такова. Айде по-бързо гърмете. Зик влезна в сървъра. Не се го убие, бе. Сега ще се видя ета ми. Топа и той се да се обади. Взел. Само аз правя полшанки да му се не видя. Спри. Аре, гърми, бе, Сашо, какво се офлягваш? Какво да гърма, бе, върху? Ей, те идиоти тук. Бийте ги. Дайте ми... FN ми пишете. Ти FN ми БГ М... Фия. Аре, почвай го. Не мога, бе! Знам, защото ма комбатна. Айде, бе! Той има комбатна. Ай, дай, почвай. Ай, гърми, Сашо. Сашо, гърми още, бе. Айде, бе, Сашо, гърми верно, бе. Айде, бе, Гилсов. Чай, че чата във Viber, бе. Топа, чати. Намерил сега да чати. Да, запал. Аз имам 20 съобщения, той чати нашия. Беше ми се разсърдат, ако не чата, бе. Уф. Нео. Аре, бе, Росене, бе. Сашо, аре, пайти, бе, идиот. Гърми. Беги. Взехме нещо, идиот, дайте ми, дайте ми. Protection Дай каски. Махай го оттали да го убием. Protection единички са и все няма да Да, видим. бе. Айде, бе. Знам ги тия Вие протекшени. виждате ли, убийто. Аре, убий го това, бе. Убийте го това, бе, идиоти такива. Кой да убие, бе? Абе, ти сляп ли си, или тако се правиш? То си има кемуро него. Убий го. Гръмна, хора! Тим! Лате. Още Това фул. напълниш букуци. Само каски взима, Отиде да ми купи един Бе, баба ти е каска, бе. Пашко само каски взима, че. Бе, баба ти е каска. Вземи. Затворете му на то, че почва ма дръд. Иде, че от фекшена, бе, ще се разсърди. Така взимайте повече каски. Ай, не ми мърмори. Като да редваш ти, тогава ще ми мърмуриш. Аз как да дойде? Ще Еми, да не си спомнил.
Аз грабвам като цигани на джанки. А не си спомня. Аз ще изям лек. Не мога да се реджерна. 6 дена не съм вървал сега. Да? Изям лек. Ти не вярваш. Ето лек много продължително. А това новия от Fiction е много нахален. Значи не стига, че му правя полсънки. И той пак нахален, бе. Аз ги правих. Продължава да стори. Айде, бе, виж какво нахалство. Като вика, само някакво тихо изведнъж той вика. Аз ги правих. Абе, ей, вари репервай там и без това не рейдваш. Ами аз как да рейда, кажи ми. Бе, репер, айде, бе, пак лъжа, аз го видях. Гледах. Абе, вари репервай в луките, бе. Не мога гръмнем повече. Всъщност можем. Ама арес, то само Сашко само каски взима, бе. Глей го. Аре, бе, Глей идиот, го. върви си, бе. Пропогашни кажеш как оча. Аре, върви, взимай, бе. Аз Вари, пак гледах букче, остави го, бе. Сашо, дай на кирка пъти, бе. Бах ти стисня. Само една ми е, бе. Аз И съм... ти взима само Тя каски. моята тая една. Дай една запалка, бе, да му се не види, нямам една запалка. Топа за палки мармури. То спак баси бедняка. Тоспа за палка ли? Айде, дай ми ти такова, флиндове. Ей, намериха една хора, железо. Чакай, Железо. ще Това го кажи на Тити, той ще се радва най-много. Чакай, чакай, спри. Гръмна, бягай. Къде да бяга, бе? Сега той пак си взима каски, аз ще го... Кой взима каска? Те с често е горе са били Ти празни. пак ли гледаш към едно блокче? Премахнаха айтамите. Всички Епа, майка. функи ги премахнаха. Сашо, то няма разстояние, бе, гърми отвънка, бе. На това пак гледа към Бе, той пространство. Не, бе, не, тук не, бе. там е клемнато. Не, там, бе. Ето, не Спри се съм малко. чопа Спри се май. малко, не тук. Дай нататък. Клемнато е във враточка. Изтравачка не мога да направим. Ще правим изстрелвачки. Ми аре, бе, това са фулки. Гледай тук кламето. Те Не, стоят. не, 16 за и то се оперт. То е много такова. То е много нахранен, чапа и клем, нау. Бягай. Това е много, бе. Какво е много, бе? Това е много, бе. Смашнах си такова. Смашнах си кирката, айран кирката. Сега си направиш 16 запалки и си ги забра в... Това е мега рейда, хора. Майко, само да ви кажа, че такова, че те не могат ли да се стакват Кое, бе? запалките? Ти сега ли да разбираш? Стига, бе, шекаджия. Да. Ти да не си расъл при Шерлок Холмс, бе. А? Ти да не си расъл при Шерлок Холмс. Какво? То пък Саксия. ги бухе да всичко. Аз не се казвам Сашо. Да не си расъл при Шерлок Холмс, че знаеш такива работи. Днеска един кът вика. Ям Аз съм баница. саксия. Ям баница и един кът вика. Ха-ха, Сашо яде баница. Идиот. Би си шегаджията, брато. То с къция такова, бе. То- Пише кафето с къци. Това е скъци, да ге. Не знам, ма ние намазахме най-много. Да, Аз ли? Сашо намаза най-много. Топа и той се обади, ще го кикнем след малко. А гледай го и още каски взима този, бе. Той не е споделил, че да го гледаш. Ама аз Май. го гледах и инвентара му. Чакай си гърм. Айде, Май иди. той е дошъл с 16 запалки. Не, с една съм дошъл. Къде бакър, бе, бакър. Аз ще гръмна така за сигнал. Гледай, сега. А какво за сигнал, какво смеете? Чупи ми орето, бе, манга. Орето. Оле, бе. След 6 часа съм тут. Махни се от тука, ти ми троваш работата. Но в аз няма... 30 на 56 не мога и кое. Някакви са на... Гръмни. Аре, Не ги взехме. То не гръмна нищо, бе, мама му да е баве. Къде? Някой да има лек. Не, Фендър честа 2 стака, ма. Бягай! Толкова пак да съм... Трябва да се запали това TNT, бе, като ментето. Аз лепнах. Ето, той не може да се запали, верно, бе? Защото си шифнал, бе. Верно, бе, майко. Кажете ми, Аз па съм юмен.
Шеф, Той го гръмна, ай влизай. да? Къде му запълват? То му запълни стените вътре. Так. Майко! Шумър! Нищо не взехме. Роси. Жумир бърна на тебе. Той е този циганин, май дом. Лаги ли? Колко човек сте? 100 човека. Ма той според мен за клипа или сега не знам, защото нали има клип. Да, тук Тук има духа ли? ходител. Защо не ми духа такова? Тук има ходител на това. Духа. И късно сеща. Това е сигнално, да знаете. Аз за това лепнах, нали? Не поглеждайте какво ще правя. Ако бягай, бе, идиот. Какво бе? Аз няма да гърма. Я дай малко храна също. Нямам. Пах ти идиот, отишъл на ред без храна. Аз имам, ама 2 хляб. Аз имам едно хляб. На рейд без TNT. То от тебе се очаква да ти кажа. Това беше само сигнал да ви кажа. Я напиши ниер да му тук ли? Не е тук. Хареса ли ви как гръмнах? А? Еш Коста. Нещо оставик. Какво, вери ли си, че... Кажа за тебе. Коша тук е изстрелвачка. Айде гръмни, някой чест дано да е гръмна. Не. Сад. Само. Айде да кажа също БГ сме с бенки свървали с клоуш нещо и дето от фекшн. То дето само не иска да прави, Боже, само дето аз му правя пошенки. Да, аз повече почвам. Я почвай да реперваш там, бе. Какво се слушаш? Какво да реперираме, брат? Фиксвай, фиксвай се. Я така да си тук. Аре, почвай, виж колко фулки изхабени, почвай да фиксвай. Човек, това е забранено. Не е забранено, ако си го фиксваш за себе си. Забранен, бе. Тогава ще има тази команда, като е забранено, усим. Чете му на то, че е забранен той. Свалиш. Забранено било. Забранено ако фиксваш на друг играч, па ти фиксваш на те от фикшена ти. Аз ще му забраня на този интернета за 3 дена. Айде да го... Искаш Сега да бе, кой мудря? Моля да фудам, бе, момче. Как го питаш? Го ще поделил ли? Не. Ай, някой сподели да гледаме. Ти не заслужаваш да гледаш. Ти нищо не направи, бе, момче. Така и пошенки да правиш даже. И почнахи Те да почнаха толк. Как ти е канала? Аре бе, колко човек ще пратят тъпа, гледай. 3 чат хелпър. Един е за 4 часа, другия е за 40 минути. Аре, престанете спамите. кучи ли? Що го махнете от разговора, бе? Той е Нормален. А, Той си махна. аз снимам, бе. Айде да го махнем. Абе, Може ли линк, чакай му пише на то. какво може? www.tube.com клон 69. А, не, първо имаше юзер. Извинете за прекъсването, без исках. За какво правите така, бе? Бех Explorer го прави. Той е милиардер. Аз нищо не решавам. Не, на Кажи, тоя, че- бе. То, какво му за хили, той бах ти идиот. То ми праща. Ако някой ме MC не ще припадне.
Знаеш, познах за 30 бе. Не. Също нищо не е. Това са само фулки, брато. Ай сега, трудност. Рус, не знам ли кой ти е хомбе, бе, че дига там. И да, тук съм. Аз сега ще дойде само си подреда ни работи и идем. Русне, къде да местим работите? Виж къде остави той идиоти. Между другото, Ало, Гошо. Къде да оставяме работите? той в дискусията ли? Да, да, Не не. помня, не се сещам. Това е то брани, нали? Да. Той... Не помня. Гледахте ли на Кинг сам клипа? Не. Ами ако го беше гледал, то нямаше да го добавите в акшен. Що? Той се оплаква целият сървър от него, има два ника и добавя се в единия и си дава айтемите, рейдва с тоя, ето е в акшена и си дава айтемите на другия. Той вече не е в екшена, така че. Така ли бе, брат, много си къден мислих, че си пише. Свари, свари, беше. Гошо, сега ще кажа едно нещо. Не ме интересува, то няма гладваме, мен не ме е страх, никой няма помогне да... Или дори да ни... Няма ни рейднат, сигурен съм. Аз тук. Знаеш какво ми е гадното, че няма му фиксва вече. Ще харча му бързи такова. И знаеш кой, сега понеже ми се подмажа, знаеш кой пише? Аз се майтапих, ранка ми изтича след един месец. Не, преди малко ми каза, че стича преди. Знам. Ала, Русна, камо и при фуките оставаш дърво, бе, ти идиот ли си? Аз пренасях неща. При фулките си остава дърво. Знаеш какви хуи, глей. Helmet, Unbreaking 3 Pro 4 Respiration. Са от тука, бе. То сега ви идва в Оман. Да, бе. Русна ти му правя... Идея хора, това беше рейда. Да стоя крейда. Гошо, пренеси всички Само, че фулки може аз нямам абсолютно всичко. Имаше един съм. Къде е бързна Русна? в нашия си хом бе. Кой той? Те да го знам какъв е той. Толкова дето не с пълженките ми другия. С водата там. Каква вода, бе? Там те са честовете във водата. Ме той тук ще идва то. Какво като идва? Не мога да не коемнат. Да, хората беше днес. Чай, тук пак. Няма да го качиш. Да, такъв рейд. Пак ли трябва да казвам чао, бе? Голяма работа ще стане, ако кажеш на чул. За кой път? Аре си за трети. За кой път? За трети. И какво се хилиш, бе? Не се клип, че го качвам, какво ти прети? Сега по толкова стиска за едно чул, пак ти стиснят. Аз съм беден, бе, едно. Нямам пари да Това го разбрахме. Нямам пари да се усмихна, бе. Някой чувал ли е за така толкова да си беден, че да не мога да... Тома уби. Няма... Слушай, какво? То сме убива в хома. И айде, взимам кит ПВП, отивам го мачкал. Гошо, то ще ни пренесе хом То не е фулки. клаймнато. Пенке! Аз отдеве като ти казах, че нямам сетнат хом там, няма кой да ме слуша. Сега като ни оберат, ще видиш ти. Чакай, че съм се ядоса. Защо? Дай да скачиш така. Абе, какъв хом беше там, бе? Айде бе, хом фулки бе! Не, беше фуки, ню беше. Какъв беше F? Клайм... Фулки е там бе! Не е там. Аре, честито варяш лайна. Тъпа, Жор... Толкова е, кое е наша му иба майката. Да бе! Чакай, Да, виж бе. в момента, човек, ние искаме да играем двамата. Тримата. Да. Просто, гледаш ли от това, че това походи? Искаш ли? Не. Аре, Клауш, влизай. Косо, ти кога ще ме телепортнеш в тъпия хом фулк? Ай, порца, де. Чакай, Как вика? емоцията ми.
Ще Ма ми ти си, помогнете ли? си промотнат ли си, бе? Не съм. Що? И това ти е хом фулки. Да, тук са всичките фуки. И къде са всичките фулки? Ми не знам. Помогнете ме. Какво продаш? Ще ме телепортнеш и хубаво. Аз ще кликна, пусам. Чакай, Жоре, не са. Русле телепорца, Русле телепорца. И що ще застои? Гледай го, той ме бие. Аз те инвитвам, он ще ме бие. Убива. Кой здрав ще ме убил? Еми ти ме кикна. Аз чакам до... Ега ти глупака. Абе ти си уникална тъп, бе. И аз обичам да правя полшенки. Също така ли си, бе? Също. Аз заглушавам да се похиля малко. Аре, бе, да заглушай, бе. Хай, приеме го, защото тук имаме някакво. Ще ме инвитнете ли? Да, бе, чакай Аз съм да инвитнал, ама няма кой да се сети. Не си. Няма мерси, дай си ми си айтемите. Ти ще ме телепортнеш ли? О, тъпа се. Гуш, ти ще ме телепортнеш ли? Ето, бе, човек, сляп ли си ти фуките? Пах ти слепец. Само това ли са, бе? Виж тук, бе, глупак. Само това Нали виж като колко фуки. Знаеш ли? О, това нищо не са. Ние нямаме фулки. Он е стария хом фулки. Оттам всичко пренесохме тук. Ние нямаме фулки, значи. Ти нямаш фуки. Право ти го казах. Чакай бе, лабе, спокойно бе, чакай, спри. Дай си ми айтемите. Спри са, спри. Не ме би. А се спра ли? Спри, че виж, ще има подарък. Чакай, сега ще ти дам полшанки, бе. То просто иска да прави по-шаки. Я ми спри се, бе, Гошо, не го удрай, бе. Аз не го ли удрям, мислех, че удрям бейк forever. Няма. Аре, дай ни нещата сега. Имаш ли 2 лева да ме услужиш? Не знам. Дръж. Дръж, Жоре, лабе. Жоре, ява. Абе, този как се каже? Сашо БГ. Тут 32 лега, 32 Дръж. Ядай малко фул, брат. Извинявай, че те бия, извинявай, без иска. Ние ще живеем за... Също тръгнеш на Гошо, Гошо, ще делиме всичко, едно скапане. Ема, ние ще делим всичко с Клауша, бе. Аз вече нямам легово. Ти няма ли играеш с нас, бе, брат? Ами вие не ме инвитвате. Как не сме те инвитнали, бе? Русне, не го ли инвитнал? Това не си го инвитнал, бе. Един я вика, що не го инвитна, други. Ти не го ли инвитна? Някой да ме инвитне. Гошо, колко крипъра имаш? Нямам вече нищо, Уендър, те са абсолютно. Не, Гошо, колко има? 3 крипари. Аз имам 3. Той ми даде. Абе, ами дай малко фул, брат, бе, брат, аз съм беден. Ще ме На мен инвитвате ли? Ние Не. да те инвитваме. Клау, 60 грам. Я в PV1 и 2 там. Виж, какво имаш? Нямам нищо. Ага, ще лъжиш. Абе нямам. Абе инвитвайте ме. Аз ти дай направо профила си, не го подари. Я и бради подарих. Ще ме инвитнете ли? В кое да те инвитнем? В акшена. Чакай малко, чакай търса нещо само да изче да инвитна. Русне, всички продвойка. Ма той легва ще яде. Това не е лек, го даде пока. Аз Ти съм аз ви дадох най-хубавите ми айтеми. Ма не даде гол на лепоките, нали бе? Що не даде? Затова няма да дадем. Аз съм дай сета, Гошо. Държи. Ми сета. И И меч. Аз го оставам тук в честа, Ръсне. Чао. Нашия ми държи 14 года не по с него и вика, аз ти дадох най-хубавото мичо. Маха. Ама, чули си? Знаеш колко легове трябва да ни дадеш? Сега трябва да ни дадеш всичките си легове. 32 лега. Аз На имам мен. 2 стака 32. Аз нямам легове. Аха, нямаш. Нямам. Аз ви дадох всичко. Чакай, ще му кажа. Не, даде. Някой да иска стрен двойки? Плюс. Той прави. Жоре, Жоре, портни са бързо. Ей, бързо да клаем наверно. Портни са бързо, бе. Абе няма, Чакай да клаем много лихом с многото Русне това. Многото положенки там. портни са бе мангал. Ей, малко, идиот.
Че нещо толкова не трябва губа. Готово кламнах. Просто знаеш колко такива странки има и работи. Я видя и сейфа. Стария ми тако. 43,72 идеално. А какво ще кажеш да ми пратиш тъпа, да приема и да обереш айта ми тъпата земя? А това здрав е тука. Бой. Земите за айта. Какви сте лайна, бе? За какво ме е това, бе? Ма ръдни са от тука, защото ще те щупя. Ти още ли го рейдваш? Какво е това, бе? И тук е това е втори етаж. А, ти го рейдваш. Ме чакай да върда оставам, бе. Абе, то тук са само пушенки, няма какво да оставиш. Ага, после някой трябва да поеди пушанки, нали? Кой е драйфа, бе? Просто не го убивай, че ли иска да го гледам тук. Нещо не му е приятна физиономията. Значи, ако искаш пушенки, трябва да дойдеш в втората секунда, защото всичко изгорява вече. Бързо, брат. Що го уби, бе? Ай, тук съм. Боже, аз скачам фук. Просто не, телепорта, знаеш колко ите ми има. Не. Аре бе, идиот, сега тръгна да ми скача фука, ние рейдваме, нашия ще скача фук. Ми да? Бах ти го пак, аре поскачаме всички, бе. Ми аз нямам фук. Ох, Русене. Чао, вече няма да играя. Я му напиши компот. За винаги ли? Момчето са една много брутално. Не ме интересува. Даде ли два? Това си нечувствителния. Два ларчест с фук или даде, брат? Да. За винаги ли? Да. И сега ни помогна за този рейд. Той ни портна. Да. Не ни портна той ни каза на кой да Тя ни каза. Аз му пише за Просто на винаги. телепорт са на колко ите ми, бе. Дай си акаунт. Тук му иска акаунт. Що? Не иска си да дай акаунт. О, така ли? Рейд мега. Аре, инвитнете ме, бе. Не, напиши му, дай още Ако фулки. си да дадеш акаунт. ЦЦ. Мале, толкова клип ще стане моя. Ти още ли снимаш, бе? Да, бе. Ба, он е като, кое е много това човек, аз спрях клипа, викам ба, сега какво ще правим и измислих да му звънна, да кажа, че такова, че още сме си приятели. И той взе, че ти повярва. Вид. Бе, той малък, бе, вчера му лъжи, че бил на 14 години. Той глас на 14 годишен ли ти приличи? То се е едно лапнал биберона. Да. Май му бачка, какво му пише или го е забравил. Аре, гърми Обаче- пъти тука. Ние сме бедни на първа двойки, ми се струва. Защото не ги не е преместил, идиот. О, фък, падна. Аз съм... Това трябваше да бъде майтап. Що, много ли ама? Вика, това трябваше да бъде майтап. Руса, дълго хубав пайтап беше. Ние сме пълни, бе, тапак. Това беше майтап. Русе, знаеш какво ми казал Леб Бушук? Че аз го телепортнах до Home Фулки, дето беше това във въздуха. И той ми каза, че го виждал на мип му. На Каза кое? ми, че го виждал на минимапа. И аз се не сетих, че те, дето че минут там с минимапа ще го видят. Усещаш се? Това е хак. Сещингс. Минимапа бил хак, чули го, бе? Ми като хак е. Наистина като Кой хак. му удря, бе? Аз. Не можах да гръмна чест. Аре, бе, брат, постави си на моето място. Поставям се. Готино ми е. Играл съм един ден с най-голямото про. Какво повече искаш? О, Имах честа с кабел столна. Горшо, постави се на момчето на място. Хубаво ли ще ти бъде? Ка беше игнор Close Drive. Не бе, не бе. Игнорнах го. Аз ще му напиша, че се го игноря. Бумнах честа с това скрипър еговете. Какви крипари? Ебавам се, бе. Да. О. По-8 Камо вземеш фу? Такова, кирка. Той ми пише по-8 видни, аз му пише Яшо едно. Той пак ми се спам.
Я съм това сега, еш военно. Ей, Сашо беше казал какъв е девизия на моя фекшн. Така беше, кради, изнудва или нещо такова. Кое бе, аз ли съм го казал? Не бе, другия е Сашо Сърм. А. Беше казал, че това ми е девиза на фекшн. Така че той да е говорил с Сърм преди това. О, точно. Ай, като той знаеш колко време спами това голямо едно. Да, знаеш колко време спами такова. Аре, има фекшн, аре, някакви такива. Викам, аре, пъш го видето. И днеска. Не ми се говори, съм си включил, си гледам на комп клипче, това във си чата. И той нашия, все едно ми я гади човек. Абсолютно също. Аре бе, няма ли да сядаш вече, няма ли да играем, ти с мен не искаш да толкаш вече. Такива бахти на... На мен ли ми Кой крашна? то ли? Ами, да, ти лефна. Да, значи на мен ми е крашна. То същия навлек. Гъщо да е малко лего, човек. Ага, аз няма, съм без го. Аре, ти ми обеща, бе. Той като мен е. Да си... Това ка ми даде 3 крипа, рега, гати кеф. Той седна на Макс. Като Сашо така беше седнал нещо и ни даде всичко. Той е тука. Другия Сашо е. Не си истина Сашо ДСК. Е мангал. Да погасни. Чури багажник му. Бранимир къде тука е? Той тук ли е? Да. Що от тук? Какво става, Браниславчо? Той от тук е с прикалва лег. Ми аз това ти казах, той тука. Кой тука е? Не съм те чул. Кой тука е? Чулцо, кой тука? Толкова Боинг бил като цяло много близък с Веско. С кой? С Веско с този живот. И какво направи? Компот ли да му това? Да. Рочне, аз трябва сега в хора ще приключвам клипа и сега трябва да подреждам фулки, да ги репервам. Брат, то клип стана 40 минути, пак ли трябва да казвам чао бе? Ти ли си казвал бе? Преди малко казах. Не си. Каза, ще кажа чао. Не си Намерих пари и казах. Не е вярно. Казах. Ще върна клипа, так ще се види. Казах. Вчера погашник да има лъга. Той то май го няма се Ще кажа на Clash Drive да не ви прави повече. Той да прави почники, че само аз ги правя. Аз покоемнах и леговия хом. Забележи. На кой хома? На F-хома го коемнах. Ей, яла коемни, аз ще коем тука стария. Нали си офицер коем? Само аз ли си крада главички бе? Какви глави бе? Ми тия деца тука на стената, аз си ги крада. И за какво си ти? Защото ме кефят. И да хора, също кажи чао най-сега. Чао. Ей, чао и от мен. Ай, чао.